Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще ви покажа как да откриете и добавите шаблони за Gutenberg, с които да създадете страхотни страници, статии и други custom post type за вашия WordPress сайт. Преди това обаче, бих искал да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да качвам нови и безплатни бъдещи видеа, както и да развивам OptiBG като блог, където пиша по всякакви други теми, не само за WordPress. Благодаря ви изключително много за подкрепата и не забравяйте да кликнете на камбанката, за да не пропуснете нито едно от бъдещите видеа. А сега, нека да видим какво точно можем да направим с тези шаблони. При това обаче, малка информация за самия Gutenberg. Както знаете, това е новият редактор по подразбиране в WordPress. Той може да бъде изключен и да бъде използван класическия редактор. За тези, които не са му фенове, като мен. Аз не съм фен на Gutenberg, защото на мен лично цялата концепция с блоковете, местенето им, управлението им и въобще изгледа на екрана за самия редактор ми се струва странна. Въпреки това обаче няма да си кривя душата пред вас и ще бъда максимално откровен. С всяка следваща версия на WordPress, самия Gutenberg става все по-добър и по-добър. Нищо чудно, съвсем скоро аз да си променя мнението и да започна да използвам него по подразбиране вместо класическия редактор. Възможностите, които Gutenberg предоставя, са уникални. Като цяло, можете да изградите качествено съдържание на страници, статии, други custom post types, посредством блокове и да получите съвременен и много красив дизайн. Всичко това може да бъде постигнато без да натоварвате вашата WordPress инсталация с допълнителни плагини от тип Page Builders. Тези въпросните плагини имат много свои предимства спрямо Gutenberg, но за съжаление те са допълнителен плагин и това носи своите плюсове и своите минуси. За тези от вас, които не желаят допълнителни плагини, шаблоните, които сега ще представя за Gutenberg, могат да бъдат един чудесен начин за създаване на красив дизайн. Говоряки за шаблони, това, което в момента виждате на екрана, е екрана за създаване на страници в нашия тестови сайт. Виждате как изглежда Gutenberg, преди да сме започнали да създаваме каквото и да е. Това, което искам да обърна внимание е, че шаблоните, които ще демонстрирам след малко, работят лично, по мое мнение, най-добре с шаблон за самата страница, който е Full Width Template. За всяка тема, която използвате, без значение коя е тя, би трябвало да има такъв шаблон. Той позволява премахването на страничните sidebars в WordPress и така съдържанието може да бъде отляво до дясно изпълнено целия екран. Отново казвам, аз лично видях най-добър ефект с Full Width Template, но е напълно възможно, в зависимост от темата, дизайна да пасне много добре и при наличието на sidebar. След като уточнихме това, искам сега да обърна внимание за още нещо. В сайта, който ще отворя след малко, се изисква, за ваше улеснение разбира се, да инсталирате ето този плагин Blox CSS, CSS Editor for Gutenberg Blox. Каква е неговата роля? При копиране на шаблона от сайта, този плагин, ако е инсталиран и активиран, ще разчете CSS кода и ще го приложи автоматично. В противен случай, ако не желаете да имате допълнителен плагин за CSS, а вече имате качествено решение, което използва CSS и можете да боравите с него както на вас ви е удобно, в страницата на всеки шаблон има възможност да копирате само CSS кода за шаблона и да го поставите там, където намерите за удобно. Просто този плагин тук е за ваше изключително голямо улеснение. Следващия плагин, който е изключително опционален, но въпреки това е препоръчан от сайта с шаблоните, се казва WordPress Slider Plugin Block Slider. Както се досещате от името му, този плагин ще ви бъде необходим единствено, когато изберете шаблон за слайдери. Ако няма ползвате слайдери, съвсем логично този плагин няма да ви бъде необходим. След като изяснихме всичко това, сега ще отворим сайта. Това, което виждате, е именно шаблон за слайдер. Нека се върнем на хомпейджа на самия сайт. Това е Gutenberg Template Library. В тази библиотека с безплатни шаблони може да видите всякакви шаблони, разделени по категории, да скролирате, да ги разгледате. Плагинът също така предоставя и Chrome Extension, който се зарежда при нови посетители. Ние в момента сме на Firefox, няма да използваме Chrome Extension, но ако го отворите през Chrome и получите поп-ъп за Chrome Extension, може да прецените дали се възползвате от него. Как се работи? Аз вече всъщност казах голямата част от нещата, но нека всъщност да направим примера точно с ето този слайдър.
Когато посетите неговата страница, имате бутона Copy Code. Тъй като аз вече съм инсталирал плагина BlockSlider и имам плагина за Block CSS, няма нужда да копирам CSS кода, който е тук. Директно ще копирам само кода на шаблона. Това вече е факт, както виждате, получих нотификация Copy to Clipboard. Връщам се в Gutenberg, кликвам на автоматичния блок и просто поставям. Изчаквам малко и слайдърът е на лице. Сега ще дам преглеждане, за да видим как изглежда този слайдър. И ето, ние получихме слайдър, който работи прекрасно. Това, което сега искам да демонстрирам, е как този слайдър се държи на мобилен екран. Ctrl-Shift-M е шортката за Mozilla Firefox. Както виждате, слайдърът стана респонсив. Единственото, което не ми харесва, е ето тези точки, че идват тук. Това, разбира се, е темплейт, уважаеми приятели, и вие може да промените малко от неговия дизайн, от неговата структура. Ще затворим този preview page и както виждате, вие може да правите промени по шаблона посредством всеки един от блоковете в WordPress. Има си блок и подблок за всяко нещо. Също така, кликайки тук на този бутон, виждате цялостната структура и всеки един елемент с неговите поделементи, които са в момента налични. И може да ги използвате, за да ги редактирате, кликайки на всеки един от тях. Примерно, нека да изберем ето това заглавие и веднага сме заведени на блока за това заглавие и ние можем да го променим. Също така, можете да променете Custom CSS, а когато той е наличен. Ето този Custom CSS всъщност идва от плагина, за който говорихме преди малко. Сега ще създам нова страница, за да демонстрирам друг шаблон. Отново ще избера шаблон, който е Full Width Template. Ще се върна в сайта и нека да изберем нещо, което примерно да бъде малко по-различно. Като примерно ето тази страница с ценови листи. Ще избера нейния Copy Code. Поставям го. Както виждате, имаме разместване на някои от блоковете. И ето го и Custom CSS-а. Това, което може да направите евентуално, ако нещо не ви хареса, е да се заиграете с Max Width параметрите или някои от другите параметри по CSS кода. За целта отново напомням, че е добра идея да се запознаете малко как работи CSS, за да ви бъде по-лесно модификацията. Не само в този видеоурок за шаблоните за Gutenberg, а въобще като цяло всички елементи на вашия WordPress сайт. Нека да видим как ще изглежда това нещо, без да правим никакви модификации. Тъй като сме на Full Width Template, шаблона пасна изключително добре. Нека да видим как ще изглежда в мобилен изглед. Като изключим ето е тази линия, която се появява тук, изглежда изключително добре. С това на практика този видеоурок приключва, приятели. Разбрахте как може да използвате шаблони, с които да улесните дизайна за вашите WordPress статии, страници и всякакви други custom post types. Разбрахте, че тези шаблони са безплатни и те могат да търпят корекции, за да може да получите възможно най-добрия дизайн. Ако имате някакви въпроси от каквото и да е естество, не се колебайте да се свържете с мен по един от начините представени страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, вградено в блога или във Facebook групата за видеоуроци, която съм създал. Линк към нея ще има, ако гледате видеото в YouTube, този линк ще бъде в описанието. В тази група дискутираме всякакви неща, свързани с WordPress, не само за видеоуроците, и се стараем да бъдем полезни един на друг. Очаквам ви там да се запознаем, а до тогава искам да ви пожелая да бъдете здрави, да имате успех във всяко нещо, което правите, най-вече в работа с вашите WordPress сайтове и разбира се, до нови срещи, приятели. Благодаря ви за подкрепата.